Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Снупи и в тази игра ще... В този Minecraft сервер съм с едни приятели и представете се. Аз съм Spike Like от 360, както винаги. И за малко ще... Виждате, сменил съм си скина, само в един епизодите на TDC съм го показал. Да, извинете, мен за малко няма да ме има. Добре. И ей, ще се дойда. Simple Crafter не може да говори, но съм си микрофон, сега ще пише на чата. Окей, ей сега идвам. Само си сложа броните. Добре, аз ще почна да си кастрюя тук някаква къща. Грозна. Така. Виждате, все пак успях да си направя там някакъв. Е, не съм го направил, аз да играм в един сървър. Добре. И аз отново се завърнах и нека започнем. И не викай толкова, ако обичаш. И както викам, не викай толкова, ако обичаш. И както виждаш, съм започнал да си правя някаква... Добре, прави. Някаква къща. Обаче ще ми трябва малко дърво назаем, защото... Е, сега. По принцип, аз отдавна играх на сервер. Много показах... Е, много близо си до микрофона и малко си юничко се чуеш. Мен ми свърши бирчулуда. Така, по-добре ли? Да, имаш ли малко бирчулуд? Преработено или не преработено? Не преработено. Ми нямам, аз ходя на едно място да взема и се върна. Добре, мен ми трябва около 20. А имаш ли някакво друго дърво? Моля? Имаш ли някакво друго дърво? Преработено, примерно. Никво дърво. Преработено имам честа. Мога ли да взема назад малко? Аз в момента ти купая скорост. Едно място съм си направил. Добре. Окей, какво сега да казвам? Simple Crafter също има акаунт. Добре, аз ще го напиша там в описанието на клипа, ще прата акаунти на двамата. И ще бъде много добре, ако се сабскрайбнете за мен и за тях. Така много ще ни зарадвате. За мен няма смисъл, защото... И не викай толкова. Аз ли със слушалки си? Така по-добре ли? Аз съм със слушалки и ме проглушваш, бе, човече. Сега по-добре ли? Simple Crafter да ти краде от дървото. Абе, не, ходи. Краде от дървото, ама кое е? Базикам се, не ме би. Такова, те викаш, може ли да ти ползвам малко от бирчулуда? Да, бе, абе, чакай бе, сега ще ти взема... Айде бе, бате, колко да те чакам. Идвам, айде. За мен няма защо да се събскрайбвате, аз съм късил само едно видео, но... Още аз, Snoopy и Simple Crafter и Ghost 2002 ще правим нов канал. Тогава вече ще качваме повече клипове и може да ще е най-добре да се събскрайбвате за нас. Ако не ни харесвате, е по-добре да се събскрайбвате. И нека продължим. Ние не сме спирали, така че... Какво? Ние не сме спирали, така че някакво да продължаваме. Аз точно да ти кажа честно, имам точно за 3 блока... Аз си дам такова. Аз имам точно за 3 блока брикс. И не ми трябва, затова ще ги дам по-добре. О, мерси. Не ми казвай, че са... О, мъгън е колко стака, човече, много си як. Ети ги тия, че не ми трябват. Добре. Продължавам строежа на... Snoopy тук ще разбера сървъра. Да, това си е вярно, няма да го отричам. Имам предвид, че да не... Човек, пак много викаш. Абе, ще си махна слушалките и ще кажа с тебе, че съм скъм. Кажи ми. Скъм по-добре ли? Горе-долу. Сега съм без слушалки. Сега по-добре ли? Да. Не много, да, ама пак става. Иначе... Добре, само не ме би. Абе, аз какво правя? Аз мога си такова на скайпа. Доброто. Растика, микрофон... сега ще го... На ум, ако обичаш. Базикам се. Добре, Супер е. Чак сега сложи слушалките, така по-добре ли? Да. Окей. Сякаш по-добре, бате. Опа, грешка. Добре. И както виждате, тук се мъча да си направя някакво бунгало. В описанието на канала, на видеото, ще има IP на сервера. Който казва, че има, няма да има. Не, базикам се, ще има.
Я викам, пресякани сме. И... какво правиш на това? Некви измишлотини. Ей, ще хора, насичате ми двамата, ама какво? Okay. Какво ще ни издават? Насичате ми, ама окей, хай. Нищо. Е, ние не ползваме хакове. Така, окей. Така, сега. Ще хапна? Хапни. Пак викаш. Човек, не е проблема, нещо много ти е близо микрофона до устата. Ама аз съм със слушалки и говори с микрофона с слушалки. Е, да, дигни го по-нагоре, аз понякога си го дигам така на... Омага, бе. Кажи го, де. Не знам как да ти го обясна. Как така? Ех, калас, не ми слагай тука. Ще бия, бе. Камен, мога ли да го удара? Ето тук, бе. Що? Що ми слага Diamond Ore на къщата? Абе, Simple Crafter, пръсни. О, да, има ги на мене. Ти ставиш, зик. 13. То е малко така. Ай, чакай, ти не мога да направиш. Абе, аз я правя някаква тук грозна, колко да прилетявам някакви бездомници у нея. Я ми изкопай това дърво, че тук ми е грозно малко. Бебе. Добре. Слушам, кое? Е, това долу, това... бе, да, бе. Подарявам ти го. Е, благодаря, аз си след да... Не, че е много, ама пак е нещо и от сърце. Да. Леко е. А, не обяснихме за... За кое не сме обяснили? Абе, Simple Crafter, какво си правил тук, бе? Той е някакъв откачен. Абе, гледай, гледай, гледай тук. Чакай, бе. О, че ми ти си тук. Гледай, Diamond Tour тук е напълнил всичко. Бати, той докато не гледа, ще му го изкопам. Окей, добре, добре, така иска. Позикам. Камере, искаш ли това са в Simple Crafter, обърках се. Абе, се, се бъркам с... Хора, я ми дайте една врата тука. Не, базикам се. Абе, защо се ви бъркам имената? Уш. Защо така ми хареса за това? Камен се казваш едно друго момче, гледай колко съм зле. Един крафтинг тейбъл ще си направя нещо против. Некой ще ми даде ли малко кабълстон, че съм нов и нямам материали? Аз ще ти помогна, ще ти направя, ще ти такова ми скопам. Ще ми скопаш ти. И аз ще ти кажа. Добре, една вратичка тука. Копам! Не, бе! Умник са, как ще се качим, бе? Гле, колко си умен. Помагам си. Гле, бати, сега ще се удава заради тебе. Е, дърво, сложи дърво. Е, как сега ще се качи, бе, бати? Абе, спокойно, бе. Аз сега, сега сложиш дърво и ще видим... Е, така, гле, гле, колко съм добър. Тук ще мина. Абе, напиши хоум. Аз толкова ли съм зле? Ти си много по-зле, така че. Това? Нищо, нищо. Не. Не. Не пипай къщата, бе. Това беше само в периода на шегата. Добре, тук тия не ми харесват. Е, добре, сама се посетя, си направиш пост. Аз тях, бе, ама трябваше нещо... Той, не? Ело си вземи още. Обаче аз шла там клипа, времето му свърши. Фу! Трябва да ставам, бе, бате. Е, 5 минути още. Сори. Аре, други епизод ще довършваме къщата там. Да ти прави ли къщата? Не, направи ми... Не, нищо не ми прави, аз се довършвам. Са, нали, трябва да има нещо интересно в тия епизоди. И, окей, да, се съберем за край. Ай, всички да дойдат, че си махна тази броня. Еска, лацка. Добре. Махте броните и лицка. Омага, бе, чакай, бе. Чая, че нямам слот. Къде ще за Simple Crafter? Аре да свършваме клипа, че няма време. А, Simple Crafter, къде си? Той излезал некъде, айде, идвай. Ами, окей, Simple Crafter. Нещо не може да стигне края. Добре, ще как подскача. Аз бех Снупи. Той до мен е Spike Like, е там идва Snoopy Май... Snoopy Май... ето го Snoopy. И това беше от този епизод, не знам как ще се казва, ще видите в заглавието. И да. Чао. Чао.